Здравейте, здравейте, прекрасни хора от Зодия Козирог. Аз съм Алекс. Хайде да видим и кой е въпросът, на който когато си отговорите, ще придобиете повече дълбочина и разбиране относно тази ситуация, както и яснота за вас. Сетих се за едни думи на Габор Мате. Ако сте чували за него, препоръчвам ви. Той казва следното нещо. Травмата не е това, което се е случило. Болката не е това, което самата ситуация, която се е случила, а начинът, по който ние сме възприели тази ситуация. Погледнато от перспективата на друг човек, това може да е нещо абсолютно незначително. Нали разбирате? Погледнете тази ситуация от различен ъгъл. Просто ми изникна в съзнанието. Въпросът. Кое е чувството, на което се съпротивлявам в момента? Кое е чувството, което задържам в момента? Е въпрос. Ние трябва да го почувстваме, за да можем да го излекуваме. Напълно синхронично с цялата енергия. Позволете си да почувствате. Имате право на това. Само тогава може да го видите, да го осветлите и то да си отиде. За да можем да освободим болката, ние първо трябва да приемем нейното съществуване. Емоциите са като вълни. Някои са меки, други ще ни залеят. Някои са тихи, спокойни, а други отнемат почвата под краката ни. Когато позволим на себе си да почувстваме всичко, само единствено тогава можем да освободим това, което повече не ни служи. Позволете на себе си да почувствате вълната. Нека премине през вас, без значение колко дълго ще отнеме. Тогава и позволете обратно да се върне в океана. Почувствайте, излекувайте, насладете се от сладостта на свободата вътре във вашата душа.